Умереност. Да хапнеш докъдето е достатъчно, да пинеш докъдето ти е мярката, да замълчиш когато е удачно, да си тръгнеш когато му е дошло времето, да спреш когато трябва. За много хора това ще звучи като суперсила, но всъщност това е една способност, която всички ние носим у себе си. Това е една от най-пипкавите добродетели за придобиване на майсторство. Прилича на ходене на въже, защото се изисква да балансираме умело между ляво и дясно, за да не паднем в крайността на нито едно от двете, а да останем прави, точно по средата. Това изкуство се нарича умереност. Всички духовни учители и мъдреци винаги са говорили за нея. Тя е изключително важна, защото без нея залитаме и падаме в дъното на някоя крайност, което е силно нежелателно, поради факта, че се изисква неистово усилие да се измъкнем оттам. В будизма умереността е една от основите на учението. Там нито трябва да се борим с желанията си, като ги потушаваме, нито трябва да си угаждаме излишно. Гони се средния път, идеалният център, златната среда. Но как по-точно да го намерим? Има два основни подхода към него. Първият е най-разпространения вариант, който всички сме опитвали и който по-рядко носи добри резултати. Вторият е по-малко известен, но и далеч по-ефективен. При първия в нас възниква осъзнаването, че сме в дисбаланс. След това възниква чистото ни желание и намерение да направим нещо по въпроса. Решаваме, че това не може да продължава така и има нужда от промяна. Баланс. Дали проблема ще е прекомерното ядене, пиене, огаждане или друго, няма значение. Подходът е един и същ. За пример, нека вземем яденето и пиенето. Виждаме, че консумираме далеч повече от необходимото и вече сме започнали да си вредим. Решаваме, че ще ги намалим, като това би следвало да ни доведе до баланс. На теория е чудесно, но на практика не е особено ефективно. Началният приток на воля и засилената ни решителност може да дадат временен резултат, но той приключва много бързо. Дори да сме успели да се ограничим за няколко дни, то не след дълго вече се чувстваме постигнали и си казваме, че сме му хванали цаката и е време да се наградим. Другия вариант е пък въобще да не ни се получи. Като цяло всички сме виждали как тези опити завършват. При тях лошото е, че от една страна не успяваме да постигнем търсената цел, но се случва и нещо още по-неприятно. Трупаме поражения. Това ще рече, че след всеки следващ неуспешен опит затвърждаваме тихото гласче в главата си, което все ни повтаря не дей, няма смисъл, не можеш и така нататък. И така лека по лека започваме да му вярваме, че наистина това е извън нашия контрол, примиряваме се, че просто сме си такива и се отказваме вовеки. При първия подход голямата грешка е, че липсва начален етап на промяна. Липсва усещане за новост, за експеримент, за упражнение или временна трудност. Някак си липсва дисциплината. За да осигурим победата си, и то постоянната такава, е необходимо да започнем по малко по-различен начин. Втория подход коригира това. При него, щом възникне осъзнаването за дисбаланс и последващото желание за промяна, то се захващаме за работа. Този подход изисква будност и наблюдение на процесите, които текат в нас. Това е защото при него започваме директно с период на суша, т.е. на въздържание. Може да е една седмица, а ако си по-силен и разпознаваш нуждата си от рязка промяна, може да го направиш за един или няколко месеца. Целта си остава същата – постигане на баланс. Но подходът е коренно различен, защото за да постигнем реална промяна, имаме нужда от реална промяна. А когато напълно изключим нещо от живота си, рязко чувстваме и виждаме промяната. В примера с яденето и пиенето това може да се изрази по този начин. Влизаме във временен пост, както и напълно ограничаваме нещата, с които се борим. В този случай алкохола. През тази една или няколко седмици ще живеем по различен, нов за нас начин, което ще доведе до нови и различни пътеки, развой и резултати от обичайните в живота ни.
ще имаме възможността да изследваме реалността си без най-важното ни, за да видим как би изглеждал живота без него. Бъди спокоен. Всичко това е временно. Тази мисъл ще ти дава кураж да издържиш. Тук, дори да сме издържали просто една седмица, отново затвърждаваме едно гласче в главата си. То може би почти не се чува вече, защото отдавна сме спрели да го слушаме. Този глас казва: можеш, това не ти трябва, ти си негов господар, а не обратното. Най-малкото сме видели, че наистина можем. Що можем за седмица, значи можем и за месец. Що можем и за месец, значи можем и за година. Що можем за година, значи можем за винаги. След като приключим с тестовия период, можем, ако все още искам, разбира се, да започнем съвсем плавно да включваме обратно в живота си нещото, което балансираме. От огромно значение е да направим това напълно съзнателно, като усещаме и най-тънкия ефект и влияние. Това ще ни помогне да осъзнаем и почувстваме дълбоко, че преяждането и препиването ни затормозяват и вредят, че можем и издалеч по-малко. Всичко това важи и за всяка друга крайност и наше угаждане. По този начин можем наистина да започнем да оценяваме това, което имаме. Чаша вино и парче шоколад могат да се усетят като невероятно удоволствие и да спрем точно когато сме се задоволили. Втората чаша вече не е същата, а шоколада е изгубила вкуса си. Няма хубава крайност, защото тя те повлича надолу. Дори да си имаш за много възвишен и да отхвърляш удоволствието в живота. Дори и тогава да ти оставаш ограничен в собствените си възприятия и разбирания. Не удоволствието е проблема, а мярката. И нека не забравяме, че това, което потискаме, расте. Вместо да потискаш желанията си, наблюдавай ги. Виж как тази буря, този огън внезапно те заобикаля, но ако просто го наблюдаваш, той не те поглъща и скоро продължава по пътя си. Когато хванем цаката на нещата, то живота става много по-лек и приятен, защото вече нищо не ни събаря. Винаги успяваме да се задържим на въжето, а така употребяваме най-малко енергия и се съхраняваме чисти. Да бъдем чисти, да бъдем в баланс.